Здравейте, аз съм Кико от WebSEO.com и това е моето видео номер 9 за WordPress за администратори, от серията WordPress за администратори. В предходното видео инсталирахме WooCommerce, а в това видео ще създадем категории и ще ги изведем в менюто. И тук искам да поговоря за ето тази нова опция, това е налично в новия WordPress, тъй като в новия WordPress вече имаме така наречения блоков редактор. Кликваме инсталиране на блок за продукти от WooCommerce. Това е нова възможност, чрез която така по един много лесен и много приятен начин можем в самите блокове да си въвеждаме динамично продукти. Ще ви покажа допълнително как точно става това. Само да проверя дали това нещо в момента е инсталирано. Да, това нещо е инсталирано. Така, сега първото нещо е да си създадем, разбира се, категории за нашите категории за нашите продукти. Отиваме на продукти, категории и въвеждаме примерно категория Боб. Така, можем да искаме да създадем подкатегории Смилянски Боб. Избираме тази категория като родителска. Варненски, ако има някакъв специален сорт, Варненски Боб, който също да е част от тази родителска категория. Оттам насетне, когато сме създали тези три категории всъщност, можем да си добавим продукти, като отидем на продукти, добавяне на нов продукт. Сега ще ни се отвори форма, в която можем да въведем име на продукта, текст на продукта, можем да си добавяме различно така интересно съдържание в продукта, например снимки, можем да си добавяме списъци, първо списък 1, поплеща, сирене, домати и така нататък. Всякакви списъци, можем да си удебеляваме текста, можем да си правим абсолютно всичко, което поискаме, например да си форматираме по някакъв начин текста, защо не с CSS, например color долна черта, какъв да ни е цвета, зелен, нали, някакви си стилизации, и когато публикувам това нещо, би трябвало тези промени да са се отразили, когато отидем на визуалния редактор. Да, можете да видите, че тези промени са се отразили. Тук можем да въведем цена на продукта, или някаква цена. Ако продукта е на промоция, примерно от 146 лева на 95, в следните две дати от 12 до 23, това можем да го настроим. Имаме опции за инвентара, нали, каталожен код, номер на каталожния код, опции за доставка, нали, тегло на продукта, дължина, широчина, височина. Можем да си въвеждаме в сантиметри, да се измерва това нещо. Свързани продукти, ако имаме други продукти, които са добавени, в случая няма такива. Атрибути, в следващото видео ще ви покажа за атрибутите и ще ви поговоря в следващото видео и за продуктите с вариации. Можем да си добавим и снимка, главна снимка на продукта, което става от тук. Така, също така и допълнителни снимки за продуктова галерия. Няколко пъти ще добавим тази снимка, защото имаме само нея. Така. И да добавяме продукта в колкото категории искаме. Да речем Боб Смилянски. Можем да добавяме етикети. Примерно вкусен Боб. Рецепти с Боб. И така нататък. И когато сме готови, цъкаме на обновяване и това нещо се публикува. Изчакваме да се зарети. Отиваме на самия продукт, за да видим какво точно се получи. Можем да видим, че той си работи нормално. Имаме си картинката, имаме си миниатюри, заглавие, ценичка, количество, бутонче купи, категории. Тук имаме тапчета, с които ето, първо тапче с информацията, тапче за отзиви, тапче за описание на продукта.
Въобще супер интересно е всичко, което може да се направи. И сега, ако искаме тези категории, които създадохме, да ги изведем в главното меню, например, ето тук, това, което ще направим е следната история. Така, външен вид менюта. Изчакваме системата да зареди и оттам насетне избираме какво избираме, категории. Всъщност, прощавайте, не категории, това, което на нас ни трябва са WooCommerce продуктите, но те WooCommerce категориите, но те не се виждат тук. Затова можем да ги добавим по следния начин. Отваряме си в ново табче продуктите, категориите. Изчакваме системата да ни зареди. Така. След което си отваряме тези категории, които ни интересуват. Поп, с преглед в отделно табче, Варненски отново. Преглед и отваряне в ново тапче и Смилянски преглед, отваряне на ново тапче. И тук просто си копираме адреса. Ето, копираме си адреса на Боб. Така, копираме, отиваме след което в къде беше външен вид менюта. След което си добавяме потребителска връзка. Поставяме си този URL адрес, ето, копира го, давам пейст, въвеждам си име Боб, така, и това нещо вече го добавяме и то присъства към главното меню. Затваряме го, копираме си Варненски, така, махаме този адрес, поставяме Варненски. Така, Варненски вече също е добавен, слагаме го като подменю тук, копираме си Смилянски, изтриваме това нещо, пейст, Смилянски, добавяме към менюто, така, само да погледна какво стана. Да, всъщност да редактираме в другата страница, която не е рефрешната. Смилянски. Така. Просто това ще го затворя. Тя страница не е рефрешната и затова не ми се визуализира. Така, отново го цъкаме като подменю тук. Накрая, че то може да е и подменю на Варненски, примерно. Може да имам общо дето неограничен брой подменюта, но нека за сега да имаме една главна категория и подменюта тук. Примерно, айде я сложим тук. Просто за теста. Примерно имаме главна категория Боб, Варненски Боб, произвеждан от Apple, и Смилянски Боб, произвеждан от Samsung. Примерно. Това ще да е някакъв високотехнологичен Боб. Записваме, отиваме на сайта, обновяваме страничката, така Боб, и ето това нещо се вижда тук. Сега, самия шаблон не е много добре направен и затова по този начин се извежда тези менюта, вижте, отстрани. Но ако това ни е проблем, можем просто така да го сложим тук на... Да се ползва само една подкатегория. Изчакваме да се запише и обновяваме страничката. И сега вече нещата са много по-добре, като даже това меню ще го изведа ето тук най-отпред. Много записвам. Връщам се в сайта. Обновявам. Категорията вече отива най-отгоре. И така, това е което исках да ви покажа във видеото. Благодаря ви за времето и вниманието и до следващото последно 10-то видео от тази серия.